Господи, помилуй! Судочуй сега молебният глас на нас, недостойните свои раби, и за да изпълва всякога за добро благото намерение и желание на своите верни люди, и винаги да бъде щедър, да ни прави благодеяние и да дава според молитвите на святата своя църква и на всеки свой раб, на Господа да се помолим. Господи, помилуй!